Здравейте хора, аз съм Роската. Днес ще направим един анбоксинг на един много хубав бюджетен охладител за вашият процесор, а именно Deepcool Gamax AG300. Нека да започваме с неговият анбоксинг. На пръв поглед кутията е сравнително малка. Това е защото охлаждането е с 90 мм перка, което е напълно достатъчно за да охлади вашият процесор, ако не го натоварвате твърде много. Имаме нашата книжка, която подробно пише как става инсталацията за всякакви сокети, за Intel, както виждате. За Intel става за сокет LG 1700, 1200, 1151, 1150 и 1155. За AMD става и за AM4 и за AM5, което е наистина много хубаво, но не знам с този бюджетен охладител как ще охлажда AM5-шките, но явно може. Останалата част от комплекта е естествено бракетът, който е за Intel и самото охлаждане. Нека да го изкараме. Ето го и самият бракет, с който закрепяме охлаждането за интелските сокети. Той представлява едно кръгче с щипки. Тези щипки са ни добре познати, защото чрез тях се закрепяме интелските стокови охлаждания. Ако някой не знае, така се закрепят стоковите охлаждания на Intel. За да ги закрепите за различните сокети, както виждате, тези щипки се сменят посоката. С тях идват и ето тези като пирончета малки, с които закрепяте. И останалата част от нашият пакет е самото охлаждане, което е най-вълнуващата част от всичко. Както виждате, то е сравнително малко. Отдолу даже можете да видите, че има предварително нанесена термопаста на Deepcool. Не знам точно каква. Както виждате, охлаждането се закрепя с тези бракети отстрани, които са предимно за AMD предназначени. Перката, както казах, 90 мм и 4-пиновият конектор, който се захранва самата перка. Доста добре е закрепена за радиатора, просто нямам оплаквания. Нека си поговорим сега малко за самото охлаждане. Целият пакет е 350 грама, самият вентилатор е между 500 и 3050 RPM. Перката не е много шумна, до 30,5 децибела. Както казах, с 4-пинов конектор е, с щипки се захващат и използва само 1,56 вата, така че не използва много ток, което е доста добре. Самото охлаждане е 119 на 77 на 128 мм. Ами това беше анбоксинга, хора, надявам се да ви е харесал. Според мен това охлаждане ще се представя страхотно. TDP-то му е 150 вата, така че поддържа процесори до 150 вата мощност, така че което е наистина вау. Благодаря, че гледахте. Аз бях Роската. Лайк, subscribe. Horizon PC World долу в описанието, 2% отстъпка с код Роската за всички компютри до 1500 лева. Инстаграм е долу в описанието. Благодаря, че гледахте отново и ще се видим в следващото видео. Чао! Ryan Little.